Полицията влезе в имоти на Бошков. Все още нямаме категоричната информация за мотивите от страна на органите на реда. Очакваме малко по-късно брифинг за медиите. Надявам се наистина да получим повече информация. Спецполица от СДВР и Главна дирекция на Национална полиция влязоха на проверка в три имота на бизнесмена Васил Бошков. Официална информация каква е причината за спецакцията, както ви казах, няма. Васил Бошков се завърна през лятото от Дубай. През септември апелативния съд го пусна под домашен арест с електронна гривна. А преди буквално минути той самия говори пред журналисти. Нека да чуем изявлението му. Господин Бошков, в колко часа започна акцията? Колко души влязоха в вашите офиси? Какво ви каза? Много хора, в 8 и нещо започна акцията. Напълно безсмислена акция. Какво ви казаха? Казаха ми, че проверяват някакви фирми и търсят някакви документи. Тези фирми свързани ли са с тези фирми? Само една беше свързана с мен, но тук няма никакви... Не си спомня. Как не си спомня? Откъде знам, аз съм от стотици фирми, те ги разграбиха и ги унищожиха. Сега да си спомням коя фирма. Казаха ли ви какво правят на улица Дунав 1? На Дунав не знаем какво правят. Не знам какво правят по другите общини, но това е точно като 20 година. А на Черков, Алексей Петров? Моля? На адрес на Черков, знаете? Не знае. Имате ли офиси на Черковна? Нямам офиси аз, никъде вече. А имате всичко офиси, разруших, аз занимавам с политика, нямам офиси, плашат хората. Това е чиста политическа репресия за мен. Искат да спрат фирми... новия политически проект. Няма охранителни фирми, имам фирми, които ме охраняват по договор. Тези фирми, които ви охраняват по договор, имат ли офиси на Черковна? Това са безсмислени въпроси и тъпи. Откъде знам къде им са офисите? Господин Бошков, появи се информация, че свързано. Нищо общо нямам с Алексей Петров и него не съм имал. А каза ли ви полицията, че проверява някакви факти, обстоятелства за поръчителство от 2015? И на вас кой ви каза, че ще идва полиция тук? Как разбрахте и дойдохте? Как се обяснявате тогава? Не, един въпрос. Вие свързани сте с поръчителството, с убийството на Валерий Петров? Не ми задавайте тъпи въпроси. Моля ви. Не задавам тъпи въпроси, задавам ви това, което е необходимо. Ако съм свързан, да точно на вас ще ви кажа. Господин Бошков, как си го обяснявате тогава? Казвате сам, нямам вече фирми, всичко взеха. Честно, всичко разрушиха, всичко взеха. Сега занимавам с политика. Почнали сме нов политически проект, плашат хората. Вас... Искат да покажат, че винаги могат да влезат тук, винаги могат да арестуват, винаги могат да разрушат. Тогава, времето вас, е друго и трябва да си върнем държавата. И така, чухте изявлението на Васил Бошков по повод тази спецакция, която в момента се извършва в негови имоти. Пак казвам, официална информация все още от органите на реда, от полицията нямаме. Надявам се това да се промени до края на днешния ден. Очакваме поне официална информация и брифинг с повече детайли и мотиви всъщност, основния мотив за тази спецакция, защото се появиха такива неофициални, свързани с убийството на Алексей Петров. Очакваме обаче органите на реда да потвърдят или да отхвърлят тази информация, която излезе непотвърдено.